Здравейте, аз съм Васко. Днес ще ви представя моя клан и смятам да направя няколко батала с моят братовчет. Ето това е нашия клан. Доста е активен. Казва се Огнените черепи. Трима човека. Събрахме седми клан чест. Ето, ако искате погледнете. Първия батовчет ми е на 403, бат ми е на 235, аз съм на 140. Днес ще изиграем няколко батала с моят братовчет. Ето ми го дека, да го видите. Вижте ми картите. За сега нямам много легендари. Имам само една. Майнера и такова. Аз съм 8 арена. Сега ще смятаме да изиграем 2v с братовчет ми. Пускам. Той ме прие. Само ще... Интернетът ми е малко бавен. Ех. Готово. Моят дек доста често фарми. Сега ще погледнете. И картите на братовчет ми. Ами сега според мен сега ще се опитам да му спра това балона. Ето вижте дека ми, вижте, че е качествен. И с майнера доста бързо ги контра. Ех, гадно. Но хубавото е, че им взех доста много деймидж. И даже кулата отиде. Смятам да събия катвата този път. Трябва да го трикраудим. Нямам в момента нищо по въздух. Само ще го запна. Колкото да го спра. И е време да пускам танкове. Я вия на братовчет ми дека. Опа! Ох, това е лошо. Но, така или иначе няма да се дам. Той братовчет ми доста силно започна да играе вече. Макар че е нов в тази игра. И за това бих искал да ви кажа, моля ви се влезете в моя клан, за да бъде още по-активен. Ще изиграем още един батъл, оттам после ще играем едно в едно. Ако искам. Ето той ми е пратил вече. И за общо за моя клан, примерно ми трябват още доста хора, защото сме само 13. Ако имаме прекалено много хора, смятам да вдигна купите. Ако нямаме въобще хора, смятам да ги сваля на нулата. Има, да ви кажа, фрик колидер. Не ви трябват никакви качества. Направо да правя колидер. Ето това е хубавото в моя клан. Аз съм го създал. Доста е качествен този клан. И когато имаме клан чест, просто се отдайте на активността ви. И вижте, че всичко ще се получи. Както ние.
ние играхме доста сериозно за този клан чест. Не се давахме на нищо за този клан чест. Ако искате, даже ми купнете дека. Декът е много хубав. Даже смятам да правя видеоклипове за декове. Ще ви покажа много декове. Защото новия апдейт такова ни даде просто много хубави работи. Имате Зена 2v2. Просто бих искал да влезете в клана. За да може да е по-активен. Но ако не искате, не влизайте. О, някакво бе. И е време да нападаме. Сега да видим моята атака. Хоп. Ето, отиди. Време е да изиграем едно в едно. Да видим кой ще спечели. Неговия дек е на бетовчет много спам дек и може сигурно да наби. Аз съм 8 арена, той е 4, но моят дек е много тежък. Нищо се знае. Сега ще играя едно в едно с него. Само чакам да пусне. Това вече пусна. Опа, още не ми е заезжило. Готов, вляза. Сега ще видим кой ще спечели. Ако искате, вие залагайте и пишете в коментар на кой дека е по-добър. И бих искал от вас също да опитате дековете преди да пишете. Но ако нямате майнера, при мен бихте използвали Fireball. Според мен това е най-разумното решение. Fireball. Ето, виждате, моят дек доста лесно контри пеката. Не, батовчет ми не се оставя. После може да изигра няколко батала за купи. Там нищо не се знае. Много обичам тази игра Clash of Royale. Даже и смятам да направя видеоклипове на такова. Не знам обаче как мога да спра това. Да, спрях го. И сигурно така ще бъде резултата. И така ще се остава. Да погледнем сега. Оп! Good game. Еми, това ще бъде за този клип. Ако искате, по-добре дайте един лайк. Еми, да ви кажа за моят клан, просто ми трябват хора.
Ничо ви се моля. Трябват ми хора, защото кланът ни е от 13 човека. А на нас ни трябват много повече. Това ще бъде от мен. Довиждане.